Здравейте и добре дошли. Малко странно ми идва, някакси се чувствам засрамен. В такъв смисъл, че... първо да се извиня, че не съм качвал един месец. Сега ще ви обясня причината. Знаете, че аз без причина така няма да тръгна да качвам. Няма да спра да качвам. Просто първото, което е, че... едното е, че FIFA-та ми омръзна, Майнкрафта също, FM-а също. Отгоре на това, аз, както знаете, почнах курсовете, така се случи, че два пъти не можах да си взема изпита, което е теорията, не практически, а за сега поне на практически нямам никакви проблеми, но знаете. То или ще е едното, или ще е другото, но нямам късмет, два пъти ме скъсват на този изпит и... училище малко имах така проблеми. Не, че съм останал по поправки или нещо подобно, но трябваше да... горе-долу ме мъчиха до края, заради оценки. Така че да, това е една от причините. Така, първо искам да ви кажа, че започвам нова поредица и лято ще има качествено качване. Ще има интересни поредици. Чакам новия апдейт на Minecraft. През това време ние ще направим една поредица на FM, която ще бъде много интересна, 100% съм сигурен, защото ще бъде с български отбор. Така, български отбор, който ще бъде избран от вас. В описанието на клипа ще има анкета, в която вие може да изберете. Има 4 отбора от 4-те V групи на България. Не B, не A, V. Което ще рече, че ще имаме много по-интересно, така, едно трудно изкачване, което според мен това е много интересно. Значи аз ще го правя всеки месец. В смисъл ще го правя на месеци. Ще бъде много интересно. Ще ви показвам най-хубавите, нали, там голове, мовете и подобни. Така че да, сега, от вас зависи кой ще изберем. Един от първите 4 отбора. От всяка една от две групите съм избрал по един отбор, защото мисля, че така е най-интересно. Първият отбор, който е, виждате тук от тази, не знам коя е, Норд... Северо нещо там, не знам какво се пада. Северо-западна... мисля, че да. Северо-западната е Види Мараковски. Значи, защо съм избрал Види Мараковски? Защото Види Мараковски е отбор, който играеше в А група, си спомняте, доста години, много футболисти са... нали, били тук. Така че да, ще бъде интересно да видим как, дали и дали аз ще мога да кача тях или евентуално някои от другите отбори. Те имат играчи, но тук играчите са на аматьорски договори, което означава, че играеме си така-така, жик-така и идва матч с първия. Аз съм втори и идва матч с първия. Виждате тук Раковски са си харесали Мартин Симеонов. Той ми е титуляр. Решавам аз, че ще го пускам за мача, обаче преди мача те му предлагат договор, той подписва и просто отива при тях. Защото знаете, те се водят свободни агенти. Аз няма да взема никакви пари за... евентуално ако отбора не стане професионален. Няма да взема никакви пари за тях, дори те да отидат в... отбор от по-горен дивизия, дори да отида в Манчестър Юнайтед, аз няма да взема никакви пари, защото аз не съм подписал професионален договор с футболиста и те могат, когато си поискат, да отидат в друг отбор. Така че един отбор е Види Мараковски. 1922 година, малко така и при тях се е случило едно изпадане на дивизиите. Аматьорски статут. Следващият отбор, който съм избрал, е Дунав 2010. Доста голям стадион имат те, аз това не го бях забелязал. Те са, може би, така и отбора с най-добър състав. Значи, като каза състав, виждате какви играчи има тук. Той играч е достоен за Б група. Значи, с тези атрибути, даже в В група ще прави, просто ще прави леш. Това мога да ви кажа само. Виждате, че той дори е играл в А група за Черно море. Да, за любимец е играл в А група. 27 мача има, а играе сега в Б. Ево е, на такива хора. Нека да видим, всъщност, те да нямат някакви юноши тук на България. Нямат, но ето този, това момче го знам, защото съм го купувал. Динко Станчев на 16-12 финишинг има, бърсе. Значи, да, Дунав е другият отбор, те са пък и те доста стар, те са 1949 година. Аматьорски имат доста висока репутация, защото
са доста известни на българските фенове. Така, следващият отбор, който съм избрал, става на въпрос за Чуковете, Орките, Миньор Перник, на един мой приятел, любимият отбор. Български любим отбор. Те имат така доста... И те имат голям състав, което е хубаво. Няма да се налага да... Томислав Костадинов е този играч, не е за В-група. Те затова и невероятно го... Не, никой не го иска, което е интересно. Лошото е, че някой от тези отбори... Че никой от тези отбори по-точно не е... О, Христоянев е треньор, точно така той сега е треньор на ЦСКА. Никой от тези отбори не е... Не е професионален и трудно ще мога да задържи играчите, но то това е една от малкото, не от малкото, от многото тръпки. Другият отбор е лично моят фаворит, защото най-близко до мен съм ходил да гледам мачове на този отбор. Стана въпрос за Спартак Пловдив. Спартак Пловдив имах една кариера на FM12 с Спартак Пловдив, които ги закарах дори в Шампионската лига, така че те имат така близко до моето такова... гледал съм мачове на отборите на Асеновец, Димитровград, играл съм срещу юношите на Свиленград. Играл съм срещу юношите... Не Себър, не, но съм играл срещу юношите на... Само на Свиленград от тук. Имах един приятел, който беше в Евроколеж. Интересно, това момче го познавам също, дето в момента стана просто... Ето го. Бивш играч на Спартак. Така че, да, аз евентуално, ако взема един от тези отбори, аз веднага ще направя едно прибиране на добрите играчи в моя отбор. Така че ще има в тези тази анкета, мога да изберете един от тези отбори. Пишете коментар някакъв, примерно, кажете какво мислите, дали ще мога първата година да се върна евентуално в Европа, дали ще мога изобщо да се върна, не първата година в А група, да се върна първата година в Б група, след това в А и така нататък. И евентуално някой ден да стигнем и до... Що не? Да стигнем до Шампионската лига. Стига да имате търпение, защото аз съм сигурен, че ще мога да го направя. Въпросът е, че ще отнеме време. Както и така, че може първата година да не вземем промоция за Б група. Но, пак ви казвам, надявам се, че епизода ви е харесал. То няма какво да ви хареса всъщност. Надявам се да коментирате, да харесате тези, които не са се абонирали, да се абонират. Съжалявам, че така се получи малко лошо с канала ми. Не съм спрял да качвам от всякъде. Не съм спрял YouTube и тем подобни. Просто лека почивка си вземах, за което се извинявам, ако някой се чувства обиден. Ако искате някакви други поредици на някакви други игри, пишете в коментарите. Пожелавам ви лек ден и ще се видим в следващия епизод. Чао и до скоро!